И не служи потник някакъв да не пречиш на съдията. Може ли? Ама ти! Откъде се взема в бързо комедийство? Тамби, тамби! Това сам си! Дави, тихо! Звесте! Дали бутища, дали! Ари, Рики, дайте, дай! Да, хоча, че хубаво сме... Е, да, по... Айде, брани, не помете стигия! Браво, браво, дай, дай! Ти ги се ориентирава, другите ме напред, на коня, бе! Чисто игра! Чисто игра! Да? Ети удари съм! Елете! Излезе! Защо си взеле? Пошки живо, Марко, си идва земи го! Елементарно не играй! Еми, комуникация! Ими, вето всичко добре! Стани, че бъде! Дърпай се!
Деко! Влези в техната линия! Деко, влези в техната линия! Теодоре, движи, бе! Събирай, ай, събирай бързо! Лео, чакай, чакай да излязат! Бутай, Марко, буди още, бе! Кладова към Мартин! Лео, чапи, бе! Това е първа! Това е Дави! Thank you.
Мина, мина, дай мина, дай мина! Бутай! Дай тука, брани! На живото! Иди! Иди! Ето тя! Кой, Дани, сам си, Дани! Иза! Ия, е, Лео! А, смокри от тете! Чупи ги от центъра, то! Чупи ги от центъра! Хайде! Бравчета! Петя! Пет! Стой!
Martine, Martine! Ma pokazaj pak! David, utivaj, David! Nego to vas nam je, ova će raotak ti čuli! Okej, super je, Davak. Pa pokuži pas, pa ću izdjel pas, ne znači sveši u raotka. Igrata prolužava. Bravo, Marti, bravo! Дай им карту, у меня права.
Марти, Марти! Као и Ники, отвори брзо! Као и Ники, отвори! Едно! Браво! Излезе на лега. Добре, браво, браво! Излизаме, трима се горе, газ цели отбор на спринт! На спринт! Браво, Петя, бачи! Браво, да я си, вкарай вътре! Койно, айде уверено, искай, искай! Пати, брани, искай топката! Зад тях и мер чак Теодоре, смени позиция. Пак показвай! Не, не, не! Не бързай! Марти, извини се, Марти! Я ме погледнете, бе! На, на корнера, нали трябваше да сте трима? Защо бяхте двама? Нали трима на палантерите искаме? Един от ляво, един от ясно, един на, на дъгата. Защо бяхте двама? Не, не, топката тук. Това е липса на комуникация, бе! Свалете си я подайте! Свалете си я подайте! Има ли свободен човек пас? Има ли свободен човек пас? Теодорите си позиция! Сам си! Сигурно! Юто! Добре, нищо! Зад лидерите на топката, бегом! Деко, може да се освободиш от ситуация само когато е поемиш. Дърпи сега зад, да хитам на... Дай, дай, дай на Артур! Чисто! Чисто! Ей, Вики, Вики! Стопи! Бори му е! Има, има! Браво, Петя! Браво, Петя! Браво, Петя! Марко, Марко!
Меца! Браво, Марко! Нарежда на назад, е гол! Беги, беги, остия, остия, остия! Оставя, остави! Остави, бе! Завършки! Назад, бърни, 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 назад, бърни,